а негов абсолютен идол е We gotta won there's a race, Elvis Presley, baby. На 9 години се снима в редица холивудски продукции и талантът му не остава незабелязан. В последния сезон на Гласът на България в отбора на Графа днес ви представяме премиерно при нас втория му сингъл Компас. Нека да го чуем. Погледявам ми, за да разбера между мен и теб има ли иска. 100% горим с теб един за друг, но как да разтопим този нежен студ? Усещам топлина за теб, горя сега. Силно запалим и не устоим, борим между нас, води ни без глас. Ударна вълна, яка светлина има между нас, води ни без глас, като компас. Тони Котес е при нас. С Компаса намери студиото. Здравейте! Здравей! Как си? Ами, много се радвам, че имам възможността да си поговоря с вълши, за които съм чувал толкова много. Какво кажи, какво си Хубави чувал? неща, надяваме се. Само хубави неща и ми говорят да се видиш с Петър, с Франческа, си казвам, гати. Не те лъжи, ми кажи сега за новата песен Компас. Защо такова заглавие? Ти си на 16, вече навърши скоро 16. Навърших на 15 юни преди 10 дни. Да си жив и здрав. Честит рожден ден на патерици. Благодаря. И защо Компас? Ами, компас е метафорично, има символично значение, че всъщност любовта приема формата на компас и един вид, когато имаш компас, ти не можеш да се изгубиш. А ти губиш ли си? Не. Не. Намираш се. Намирам се. Има компас, Точев. А как определяш стила на музиката си? Ами, Дяволски добра, първата дебютния ми сингъл беше по-фънк рок, танцовален. Компас вече клоним леко към пак рок, но има елементи на соул, който е... нали, има малко Еми Уайнхаус, която съм много така повлиян от нея. И сега ще стремя следващите парчета, които да направим, ще направим една рок балада сега с Ангел Дюгеров, с който работим. Гениалният Ангел Дюгеров. И рок балада и сега ще се стремим да направим нещо по-соул, по-Еми Уайнхаус. По-Еми Уайнхаус. Прави впечатление, идоли си ти Еми Уайнхаус, Елвис Пресли. Да. Чак Бери. Чак Бери, всичките класически роки сме... Доста винтедж, да. Доста винтедж, да. Коя е тази песен? As a snow flies on a cold and grey Chicago morning. In the ghetto. Коя ти е любимата на Елвис? Любимата на Елвис... Знаете ли, винаги обожавам целият му репертуар, обаче просто завинаги ще го свързвам с моето участие в Каса Гитарата на Гласа на България за Heartbreak Hotel. Беше наистина невероятен. Беше невероятен там. Само преди преминем на там, покрай Компас, знам, че един твой учител така има един лек дженк към теб. Ох, да. Моят учител по литература, мистер Крис, седа и си оставам последен, пише една такава теза и само го обръщам към него и казвам, мистер, тази теза, защото тя стана такава. И той казва, ох, Тони, тезата ти е толкова дълга, че като я чета, за да не се изгубя, ще ми трябва компас. Да, ти там пише Компас. Хубаво. А ти си самук в пеенето и в свирането на пиано, което е впечатляващо само по себе си, но решаваш да се заемеш с музика. След като гледаш филма на Фреди Меркюри... Да, защо се впечатли толкова много от този филм? Ами, това ми беше първия истински сблъсък с музиката, с живота на творците. Наистина, като го видях и музиката, и там характера на Фреди Меркюри, просто всичко се съчета перфектно в моето съзнание и си казах, това е гениално, това е брутално. И особено музиката, наистина, аз след това месеци поред ходих, обиколих телевизии, бях при Слави Трифонов, бях и на Уебит, фестивал Уебит.
които имаше много хора, качих се на сцената и аз, нали, с мустаците, с потника на 9 и пея I want to break free, така че от малък ми е. Също си имаш и много опити в киното си само на 16. Колко филма вече имаш? Мога да ги преброиш? Ами, мисля, че 8-9. Не си сигурен. Бройката вече се губи. Не искам така да звучи, просто наистина в един момент станаха толкова... Мисля, аз от доста време, поне от, не знам, година и половина нещо, не съм снимал, сега съм по-фокусиран към музиката, но и другата страст, филмите, наистина в един момент почнаха, докато съм на снимките си на първия филм, Долината на любовта на Тошко Чапкънов, и ми звънят за кастинг от Автор, който е огромно, нали, това е една огромна сага с хиляди фенове по света, милиони фенове по света, известни актьори и така, и докато съм там, извънят за трети филм и то в един момент просто губиш. Добре, как се случи това начало с актьорството? Много кастинги, даже си спомням, че мама ми беше казала, аз си мислех, даже защото ти от там 4-5 годишни ходиш на кастинги, постоянно никога не те взимат и аз си мислех просто да ги спрем и изведнъж шоп. Захванах един кастинг и като тръгна. Добре, Тони, искам да те питам нещо. Много ме любопитно. Да. Ти си на 16, имаш толкова динамично тинейджърство. Да. Чувстваш ли се малко в окови, когато си около твоите връстници, че имаш малко по-различен живот? Определено имам по-различен живот. Всички го забелязват, всички мои близки хора. Личи си, да, вижда се особено в възприятието за света като цяло. От 8-9 годишен, нали, започнах да трупам с бясна скорост, опит. Нали, в момента и телевизия, интервюта, и участия, и запознанства, и хора. И лека по лека, нали, научаваш неща, които по принцип на 15-16 години не всеки знае, нали. И усещам и си казвам, гати, колко яко аз го знам това, разбирам го, другите още не го знаят, нали. Ти си го преживял дори? Аз съм го преживял, нали, си казвам, гати, яко. Не, имам все още много, но със сигурност усещам и знам една идея повече. Твоята фамилия идва от Австрия, Котас. Също имаш далечна връзка с Невена Коканова. Разкажи ни за нея. Ами, Невена, това от страната на моя баща. Тя е била, мисля, че се пада братовчетка на дядото на баща ми. Те са братовчеди с баща ми. Нещо така се падаше. Просто, нали знаете как са заплетени на русолното дърво, но мисля, че това беше братовчеди с моя баща. Разказвали ли са ти за нея? Разказвали са ми, че майка е правила някаква много вкусна... Какво беше торта от черешки или нещо такова. Винаги била много вкусна, винаги била много усмихната, лъчезарна. И така, както всички я познават, не лъже нейния публичен образ. Добре, ти в момента си се фокусира върху пеенето, но ще се върнеш ли към актьорството или ще се опиташ да лавираш между двете за бъдеще? Както споменах, и двете наистина са ми голяма страст. Така че, когато излизат филмови проекти, винаги ще бъда първия на опашката, на редицата, защото това наистина също страшно много ми харесва и страшно много обичам и камерата, и актьорстването, нали, тейкове. Никога не ме е дразнало, винаги съм имал търпение, никога не ме е дразнало това. Айде 5-ти път, 6-ти път, склапата, 7-ти път. Ти си професионалист, това ти е работа. Обожавам го даже, то не е... Обаче, знаеш професионализма. Иска и жертви, дал си една такава с едни връзки. Разкажи, моля те, за този случай. Ами, точно... Без жертви не става. Точно... Буквално бяхме планували клипа за след 2 седмици и аз си чупа кръка и си късам връзките на футболен турнир, който аз въобще не играя. Беше в училище и просто си влизам там и избивам едно положение, обаче за сметка на това рискувам кръка си, благословената на своя крак. Така и аз мислех, че не е щупен, докато отидохме в болницата и ми казаха щупене. И ходих с гипс и такова и отменихме снимките и всъщност аз снимах месец след като си чупих кръка и си скъсах и връзките, снимах и както бяха зрителите преди обед, тичам и много бързо тичам и силно се сещах след така на снимките как кръка ми направо беше, имаше, че ще се откъсне,
но си беше както всичко смина плавно и така. Тони, пожелавам ти успехи, да нямаш повече такива късане на връзки или контузии, защото те чака светло бъдеще. Ние пуснахме втората ти песен, обаче ти сега ще ни изпълниш първата си такава, нали? Да направим каните на нашата импровизирана сцена, заповядай. А вие, скъпи зрители, в понеделник очаквайте актьорът Живко Сираков, който се качва на болити става Михаел Шумахер в едноименния български игрален филм. 54 години без Гунди и Котков. Една от легендите на Левски. Стефан Аладжов ще си спомни за великия Георги Аспарухов. А сега музика. Тони, ти си. Ти знаеш ли, че имаш страшни очи?